Благословен оня, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Благословен оня човек, комуто Господ не вменява беззаконие, и в чието дух няма измама. Когато мълчах, овехтяха костите ми от ухкането ми всеки ден. Понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мене, влагата ми се обърна на лятна суша. Признах греха си пред тебе и беззаконието си не скрих, рекох, ще изповядам Господу престъпленията си и ти прости вината на греха ми. За това нещо нека ти се моли всеки благочестив на време, когато може да се намери то, наистина, когато големите води преливат, те няма да стигнат до него. Ти си прибежище мое, ти ще ме пазиш от скръб, с песни на избавление ще ме окръжаваш. Аз ще те вразумя и ще те науча пътя, по който трябва да ходиш, ще те съветвам, като върху тебе ще бъде окото ми. Не бивайте като кон или като мъска, които нямат разум, за чието челюсти трябват оглавник и юзда, за да ги държат, иначе не биха се приближавали при тебе. Много ще бъдат скърбите на нечестивия, но онзи, който уповава на Господ, милост ще го окръжи. Веселете се в Господа и радвайте се, праведници, и викайте с радост всички, които сте с право сърце.